Животът е твърде кратък, за да го прекарваш, обвинявайки света за твоите собствени проблеми и неуспехи. Защото когато го правиш, ти реално се отказваш от отговорността и контрола над живота си. И приемаш ролята на жертва. А когато си жертва, ти чакаш да бъдеш спасена. Ти чакаш някой друг да поправи нещата. И знам, че често това е най-удобната позиция. Това е най-лесното решение. Да нямаме никаква отговорност и да чакаме някой друг да свърши нещата вместо нас. Да чакаме кармата да поправи нещата или някой друг да дойде и да ни спаси. Но истината е, че това твърде рядко се случва. Да, наистина е много лесно да обвиняваме другите. Казвам го като човек, който е прекарал достатъчно време от живота си, загубил е достатъчно години, обвинявайки другите за собствените си несполуки. Обвинявах родителите ми, че не са ми дали достатъчно. Обвинявах приятелите си, че не се държат с мен по определен начин. Обвинявах бившите си партньори, че са ме наранявали, че не са ме подкрепяли достатъчно. И го правех, защото беше лесно. Защото това беше нещо, което аз знаех. Това беше нещо, което аз съм видяла. Когато бях малка, прекарвах достатъчно време около хора, които постоянно обвиняваха другите или се оплакваха, но не правиха нищо по въпроса. И за съжаление, това за мен беше заучено поведение. Това беше нормата. Да стоиш, да се оплакваш, да сочиш с пръст другите и да не правиш нищо по въпроса. И да, това беше лош навик, който започнах да променям. И да, отнема време. Отнема време да се отучим от лошите си навици, но е добре първо да осъзнаем, че имаме лош навик, който практикуваме. И ако този лош навик ни вреди, е добре да предприемем нещо по въпроса. Добре е да направим нещо по въпроса. Знам, че е лесно да сочим с пръст и да обвиняваме другите за какво ли не. Но истината е, че и да обвиняваме, и да не обвиняваме, нещата няма да се променят от само себе си. Да, някой може да те е наранил чрез действията си, чрез думите си. Да, някой може да ти е изневерил, да те е предал, да не те е подкрепил достатъчно и така нататък. Но, дори ако вината е тяхна, отговорността е твоя. Да промениш нещата за по-добро. Да предприемеш някакви действия. Това, че животът ти е протекал по определен начин или си прекарала твърде дълго време, практикувайки определени неща, заобграждайки се с определени хора, в определени ситуации, не значи, че трябва да продължава. Не значи, че ти трябва да продължаваш по същият начин. Защото истината е, че ако хората около нас ни нараняват, ако срещаме несправедливост на работа и несправедливост във връзките си, да, другите може да имат вина за това, но е наша отговорност да спрем да го позволяваме. Да спрем да се връщаме при хора, които ни нараняват. Да спрем да работим работа, която ни съсипва. Да спрем да отдаваме от енергията си на хора, които не ни заслужават, на хора, които само взимат, а нищо не дават. Това е наша отговорност. Ние позволяваме всичко това да се случва. Да, знам, че не е лесно да предприемеш промени. Трудно е. Предизвикателно е. Съмняваш се в себе си. Можеш ли, не можеш ли? Има ли нещо по-добро за теб? Ще намериш ли някой по-добър партньор? Ще намериш ли по-добра работа? Няма как да разбереш, ако не опиташ. Иначе оставаш на едно и също място. Не поемаш отговорност, не предприемаш каквото и да е било и продължаваш да се оплакваш и да обвиняваш. Но запитай се, какво ти носи това? Това ти носи само негативи. Негативни емоции, негативна енергия. Ти продължаваш да трупаш горчивина и яд и какви ли не други неприятни емоции. Струва ли си? Струва ли си да плащаш тази цена? На така нареченият комфорт. Това ли е комфорт? Да не се чувстваш добре във връзките си? Да не се чувстваш добре на работата си? Просто защото продължаваш да обвиняваш. Истината е, че твърде често ние хората го правим. Ние сочим с пръст, обвиняваме другите, че те правят това или онова, че ни ядосват, че ни изнервят, че ни предават, че са такива или онакива. В същото време ние продължаваме да сме там.
В същото време ние продължаваме да се връщаме към тези негативни хора, към тези негативни ситуации. Защо? Защо го правиш? Защото те е страх да рискуваш, защото не познаваш нищо друго, защото това го приемаш като норма. Знам какво е. Била съм в твоята позиция. Хората около мен масово се оплакват и сочат с пръст и нищо не правят. И знаеш ли, аз се уморих. Уморих се да гледам как хората си съсипват потенциала, как имат избор, а живеят все едно нямат такъв. Защото така им е по-лесно. Защото ако кажеш, че нямаш избор, не се налага да правиш каквото и да е било. И това е лесната позиция. Това е удобното решение. Но искам да си зададеш един въпрос. Наистина ли си такъв човек? Наистина ли искаш да се предадеш и да се откажеш от живота си? Заради това, че избираш да си жертва. Заради това, че си свикнала да обвиняваш. Че си свикнала все някой да е виновен за всичко, което не върви в живота ти. Замисли се. Ако си признаеш, че всъщност ти можеш да направиш много повече за себе си, да направиш много повече за живота си, за кариерата си, за хората около теб. Замисли се какъв би бил живота ти. Няма ли да живееш по-добре, ако ти поемеш контрола? Няма ли да живееш по-добре, ако вместо да стоиш безучастно, гледайки живота си отстрани, като пасивен наблюдател, вместо да си главният герой, как би живяла? Сигурна съм, че ти би живяла много по-добре, ако действаш, вместо да стоиш и да чакаш нещата да се променят от само себе си. Това се случва в много, много редки случаи. Нека бъдем честни със себе си. Ти можеш много повече, отколкото си мислиш, но трябва да си повярваш. И трябва да избереш да не си жертва от днес нататък, а да бъдеш главният герой в твоята история. Да бъдеш главният герой в твоята книга и да започнеш да я пренаписваш глава по глава, страница по страница. Стига с тези обвинения. До никъде не ни водят. Само ни държат там, където сме. И често това не е хубаво място. Често ние сме потиснати, неразбрани, нежелани, пренебрегвани, унижавани и какво ли още не. Просто защото ние обвиняваме, сочим с пръст и в същото време оставаме там, където сме. Защото продължаваме да правим същите избори. Изборите, които ни вредят. Продължаваме да избираме грешните хора, грешните ситуации и грешната работа. Ако хората около теб правят това и са израснали така, и това е единственото, което знаят, ти можеш да бъдеш техният пример, че нещата могат да се подобряват. Ти можеш да бъдеш техният пример, че човек може да се променя. Само ако решиш да поемеш отговорността в твои ръце. Вместо да обвиняваш другите, запитай се какво мога да направя в тази ситуация. Има ли нещо, което аз мога да предприема, което да подобри нещата, което да ме направи по-щастлива? Ако има такова нещо, запитай се какво е моето оправдание да не го правя. Какво е моето оправдание да стоя и да чакам, вместо да действам? И ако оправданието ти вече не важи, ако оправданието вече е невалидно, значи е твоето време да действаш и да поемаш отново контрола върху живота си. Благодаря ти, че отдели от времето си да изгледаш това видео днес. Надявам се, че ти е било полезно. Ако е така, харесай го и се абонирай за канала и го сподели с някой, който също има нужда да го чуе. До следващото видео. Чао!